Добро време от денонощието, момчета и не съвсем момчета. В днешната рубрика на Зоб Бастърс отново е радневският доктор Менгеле, човек с претенции като Еверест, а с реални знания като малко камъче в обувката на усъкатените от него клиенти, които между другото все по-често и по-често започнаха да се свързват с нас за помощ и от съображения за сигурност няма да назоваваме имена, но тук ще ви покажа един от клиентите му. Днес ще разгледаме още един класически пример за интернет гуру, олицетворение на Дънинг Крюгер, който публикува резултати, разчитайки, че аудиторията му е медицински неграмотна и няма да се загледа в детайлите. Тук, на практика, разминаванията между текста в публикацията и реалните лабораторни листи са просто крещящи, а поставените цели на практика показват сериозно неразбиране на човешката ендокринология и биохимия, досущ като на един от нашите бивши и бъдещи гости. Тук отново може да си говорим за недоглеждане, макар че на практика не знам колко сляп трябва да си, че да не видиш разминаванията, но няма да дърпам повече котката за опашката, ами директно минавам към разглобяването на тази манипулация, стъпка по стъпка, само с факти и с суха биохимия. Нека после да говорят, че практиката няма абсолютно нищо общо с теорията. Първото нещо, което искам да обърнем внимание, това е лъжата в публикацията, че пролактина е в референтни стойности. Автора на поста твърди черно на бяло, че лутeinизиращия хормон и пролактина са в референтни стойности. Поглеждаме изследването от 18 марта 2026 година и виждаме един пролактин, който е 81,10 при референтни от 86 до 324. Резултата дори има стрелка надолу. Той е под долната граница. Това само по себе си е директна лъжа и манипулация на аудиторията. И да твърдиш, че нещо е в норма, когато дори самата лаборатория абсолютно изрично го е маркирала като ниско, е или пълно неумение да се четат изследвания, или една абсолютно съзнателна измама за създаване на фалшив образ на успешна терапия, досущ като недоглеждането за сринат свободен тестостерон и лутeinизиращ хормон в стратосферата със стойност 29,6. Сега обаче ще видим и доказателството за каберголин или някакви други допаминови агонисти и негативите от тях, както и от толкова ниските стойности на пролактина. На 9 февруари пролактина е бил 359. На 18 март той е смазан до критично ниските 81,10. Искам да ви кажа, че естествени суплементи като витамин B6, като Витекс, като мака и всякакви други по никакъв начин не могат да сринат пролактина под долна референтна граница за един месец. Този рязък и изключително дълбок спад е абсолютен подпис за употребата на някакъв допаминов агонист, като най-вероятно става въпрос за употребата на каберголин, т.е. за Достинекс, или по някакъв начин, евентуално ако нашия гост може би да е чувал, за бромокриптин или върха вече за някакъв прамипексол. Но пак казвам, много силно се съмнявам нашия човек изобщо да е чувал за тези неща. Защо обаче смазването на пролактина е толкова опасно? И в самите бодибилдинг среди като цяло, самия пролактин се демонизира, но искам да знаете, че той има критични физиологични функции при нас мъжете. И когато го свалим под нормата, което се нарича хипопролактинемия, започваме да се сблъскваме с много тежки неврологични и психологически сривове, тъй като самия пролактин като такъв модулира допаминовите рецептори и самото хронично потискане с каберголин, да речем, води до неспособност за изпитване на удоволствие, така наречената анхедония. Води до летаргия, до промени в настроението при това постоянни, до сухота на някои лигавици и много други неща. Но и това не е всичко, тъй като имаме и сексуална дисфункция следствие на убиването на пролактина. По никакъв начин не отричам, защото е 100% истина, че високия пролактин убива либидото, но трябва да знаете, че и прекалено ниския също нарушава сексуалната функция, нарушава и удоволствието от самия оргазъм и може да доведе до парадоксални промени с ерекцията. Следващото, което влошава определено ниския пролактин, това е имунната система, тъй като пролактина е изключително важен за озряването на лимфоцитите. И ниските нива директно и брутално на практика компрометират имунния отговор. Обаче имаме и проблеми, които са свързани с сърдечно-съдовата система, тъй като каберголина при продължителна употреба е достатъчно добре изследвано и доказано, че води до проблеми с сърцето и с някои клапи, но това е вече друг въпрос, за който няма да коментираме в днешното видео. Обаче минаваме нататък и гледаме за следи от някакви антиестрогени, евентуално примерно кломифенцетрат и за един парадокс с лутeinизиращия хормон. Искам да ви кажа, че ако клиента
в момента на изследванията е приемал кломифенцитрат, което по принцип е стандартен протокол при терапия за възстановяване след андрогенни анаболни стероиди, щяхме да видим един така интересен скок в лутеинизиращия и в фоликулостимулиращия хормон, като лутеинизиращия хормон най-вероятно ще да бъде над 8, над 10, може би и доста повече. Вместо това обаче, това, което виждаме е, че лутеинизиращия хормон като такъв на 9 февруари е 3,64, а лутеинизиращия хормон на 18 марта, е 3,5. Интересното е, че тук лутеинизиращия хормон дори лекичко е спаднал. Какви могат да са причините за спада в лутеинизиращия хормон? Ще разгледаме малко по-натам. Просто няма да намесвам употребата на други препарати в конкретния случай, но нека да видим какво се случва нататък. Тестостерона обаче като такъв скача от 7,7 на 17,6. Как на практика става така обаче, че тестостерона се удвоява, ако лутеинизиращия хормон, т.е. лутеинизиращия хормон вече знаете, предполагам, че сигнала към самите тести си не се е повишил. Доказателството обаче за употребата и за приема на серм, т.е. на антиестрогени, се крие на друго място. Къде се крие доказателството? А именно в глобулин, свързващия половите хормони. Тъй като на второто изследване виждаме един глобулин, свързващ половите хормони, който е в стойност 42,83, почти 43, което е горната половина на самата норма. Искам да знаете, че анаболните стероиди като такива почти смазват глобулин, свързващия половите хормони почти на 0. И когато на практика стане така, че се спрат стероидите, той бавно започва да пълзи и да се възстановява. Но антиестрогените като такива, примерно дали ще е кломифенцитрата, дали ще е тамоксифенцитрат и така нататък, действат като естрогени именно в черния дроб. И на практика това, което правят е, че изкуствено стимулират изключително мощно свръхпроизводство на глобулин, свързващ половите хормони. А оттам вече самия висок глобулин, свързващ половите хормони, изяжда свободния тестостерон, който е едва 18,12, което е доста посредствено за мъж, който се възстановява. И трябва да ви кажа, че това е една класическа картина за използван някакъв антиестроген, който е вдигнал общия тестостерон и е напълно глобулин, свързващия половите хормони, но поради съответно и краткия полуживот на самия лутеинизиращ хормон като такъв, скокът му вече не се вижда, не се отчита в кръвта в момента на взимане на пробата, или на практика тестисите просто на практика са станали по-чувствителни към базовия лутеинизиращ хормон. Това обаче не е всичко, защото имаме една абсурдно поставена от Пламенчо цел да гоним 30-35 наномола на литър тестостерон. И искам да ви кажа, че такъв резултат е абсолютен ендокринологичен нонсенс за един мъж, който е на 43 години. Тъй като естественото производство на мъж на такава възраст, дори в перфектно здраве, наистина много рядко надхвърля 25 до към 28 наномола на литър. И да гониш 35 наномола при това натурално, след цикъл с андрогенни анаболни стероиди, е просто фантастика. И ако този треньор в случая по някакъв начин достигне 35 наномола на литър тестостерон, това ще стане строго и единствено по два начина. Единият начин е хроничното тъпкане с кломифенцитрат или с N-кломифенцитрат, и втория е с връщане обратно на игла, т.е. към инжекционен тестостерон. Дали ще е цикъл, дали ще е TRT и така нататък, вече няма значение. Има обаче още един аспект, който се заслужава да се обсъди в тия изследвания. Това е общия белтък и защо този общ белтък е нисък. Виждаме един общ белтък, който е в стойност 63,10 при долна граница от 60. И за един мъж, който е на 43 години и който най-вероятно тренира и се храни за възстановяване, това е просто гранично ниско. Може да се дължи на чернодробен стрес, тъй като, както предполагам вече знаете, андрогенните анаболни стероиди, особено оралните такива, са изключително силно хепатотоксични. И черният дроб като такъв на практика синтезира албумин и глобулини, т.е. имайте предвид общия белтък, и увреден или по някаква причина стресиран от стероидите черен дроб на практика намалява синтеза на протеини. Втората причина може да е следствие на диета или на усвояването на макронутриентите, тъй като чисто и просто е възможно да има системно недохранване или там някаква, да речем, лоша чревна абсорбция на самите аминокиселини, което между другото трябва да знаете, че е доста често срещано при нарушен микробиом, който е следствие на някакви много тежки рестриктивни режими, за което между другото имам и подозрение. Макар че те подозренията ми ясно, че са и за двете, но това е друг въпрос. На изследването, което е от 9 февруари, виждаме един магнезий обаче, който е 0,81. Изглежда е в норма. Уважаеми зрители, искам да ви кажа, че това изследване е абсолютно, тотално и наистина безмислено и безполезно.
Защо обаче това нещо е така? Ами защото около 99% от магнезия в човешкото тяло се намира вътре в клетките. Именно в костите, в мускулите, в меките тъкани и така нататък. Едва около 1% плува свободно, примерно в кръвния в кръвния серум. И съответно, тялото като такова държи серумния магнезий в много тесни такива мънички граници. При това нещо се случва на всяка цена, защото той като такъв е изключително критичен за сърдечния ритъм. И ако серумния магнезий по някаква причина падне, тялото веднага, буквално на секундата, започва да изтегля такъв от костите и от мускулите, за да може да компенсира по някакъв начин. Следователно, можеш да имаш изключително тежък вътреклетъчен дефицит на магнезий, докато на практика серумните ти нива изглеждат чисто и просто перфектни. Искам да ви кажа, просто да имате информация, че решението в случая чисто и просто е изследване на еритроцитен магнезий, тъй като това само по себе си показва какво е реалното количество на минерала вътре в самата клетка, в червеното кръвно тяло и е буквално единственият и точен маркер за дългосрочния статус на самия магнезий в тъканите, но на практика кой съм аз, че да знам? Не знам, просто не знам, наистина. Обаче искам да ви кажа, че и това не е всичко, защото имаме отдолу една забележка. Пропуснали са да пуснат естрадиол, което искам да ви кажа, че е просто черешката на тортата на това ендокринно невежество. Тъй като това изречение като такова просто и чисто крещи, че човекът, който на практика ръководи това възстановяване, действа по някакви абсолютно заучени шаблонни методи и практики, а изобщо по никакъв начин не разбира самите процеси в дълбочина. Защо обаче именно в тази конкретна ситуация липсата на изследване на естрадиола няма абсолютно никакво значение за състоянието на мъжа. И както вече установихме по скока на глобулин, свързващия половите хормони и по задържането на самия тестостерон, в уравнението най-вероятно участва някакъв антиестроген. И когато се стане така, че рецепторите са блокирани от медикамента, няма, повярвайте, абсолютно никакво значение, клинично такова, колко естрадиол плува свободно в кръвта, тъй като той просто няма къде да се закачи, за да предаде сигнал или да предизвика някакъв негативен ефект. И да измерваш серумен естрадиол, докато човек приема антиестрогени, сермове, е лишен от всякакъв смисъл. Резултата на хартия е просто безполезен. Ама, разбира се, по някой път се налага, но в конкретния случай няма абсолютно никакъв смисъл. Искам да ви кажа, че в случая естрадиола в момента, пак казвам, в момента е приятел, а не е враг. Обаче в калната, в миньорската и в джедайската бронаука естрадиола се демонизира и се нарича женски хормон, от който задържаш вода и ставаш емоционален. Истината, уважаеми, е съвсем по-различна, тъй като по време на възстановяване на оста, хипофиза, хипоталамус, тестиси, естрадиола е критично важен за невропротекция, за либидото, за ставите и за съдовия ендотел. Обаче, искам да разгледаме и да моделираме ситуацията от това какъв на практика би бил риска от това изследване и защо на практика е добре, че не са го изследвали от самата лаборатория. Тъй като ако самата лаборатория беше пуснала естрадиола и той по някаква причина се беше оказал съвсем леко над референтните граници, нашото гуру най-вероятно щеше да се паникьоса, да се панира като кашкавал на плоча и да включи някакъв ароматазен инхибитор, най-вероятно анастрозол. Искам да ви кажа, че това щеше да стрине естрадиола на тотални нули и по този начин да блокира абсолютно и напълно възстановяването на самата нервна система, да изтрие либидото с едно с гумичка на молива и да влоши липидния профил на самия клиент. Накратко и в резюме искам да ви кажа, че ядосването, гнева на този треньор за липсващия естрадиол е може би една идея чиста и просто някакъв абсолютно невменяем опит да се звучи едва ли не медицински компетентно пред своята аудитория. Вижте ме аз колко много знае, вие нищо не знаете. Да търси по някакъв начин проблем там, където той чисто физиологическо в момента няма как да съществува, пак казвам, в дадения контекст. И искам да знаете отново, че този в случая успешен случай е просто прехвърляне от една фармакологична зависимост от стероидите към друга, примерно към антиестрогените и към някакви допаминови агонисти, което само по себе си е гарнирано с неспособност за правилно разчитане на лабораторните резултати. Искам да ви кажа, че това беше видеото от мен за вас за днес. Аз съм Ивайло, желая ви спортно дълголетие, бъдете хора, бъдете здрави, мислете критично и моля ви се, нека да върнем Пламенчо обратно в мините да чука камъни, че вече пречука немалко хора.
Мислете критично и внимайте на кого се доверявате. До нови срещи!